съвършим взаимно, Господи, Твоето име. Понеже няма други богове, освен на Теб, да се поканяме с дух и истина тази сутрин, Боже мой. И цяла Божия, ние Ти молим сега, тези хора, които не са помежду нас, Исусе, да ги помиляваш там, където са, Боже, по полетата или извън града. Отче, ние Ти молим и цяла Боже, помазвай тази сутрин сърцата ни, Боже. Ние се нуждаем от Твоето присъствие, Боже мой. Ние се нуждаем от Твоята жива вода. Ние се нуждаем от Твоята небесна манна, Боже. Да се нахрана тази сутрин, Исусе Христе. Понеже ние сме жадни, Господи, както този Елен беше жаден, Господи, така душата ни се жаждува за Тебе, Боже мой. Ние се умоляваме тази сутрин пред Тебе, за нашите прегрешения, Господи. Прости нам, Господи. Ние имаме с вас комуникация, имаме с вас чувство в духовните неща и много съм искал да дойда тук и благодаря на Бога, че тази сутрин отзовахме се на това да дойдем тук и да се запознаем с някои, които не се познаваме. Благодаря на Бога, че сме дошли с нашите братя от Америка. Може би година нещо се запознаме с брат Дедко. Бяхме в Стралджа на едно събиране и той дойде там и с брат Динко ние се запознахме с него. Бяхме планирали по едно време да проведем едно богослужение, една евангелизация, но се провали. Евангелизатора се разболя и не можахме да дойдем, но сега е едно благоприятно време и да бъдем заедно с цялата църква. Знам, че повечето хора са на работа. Знам, че извънредно богослужение. Но брат Нетко каза, че където са двама и трима и Бог е там. Вижте, скъпи приятели, имаме чудесен Бог, който ни събира и който ни дава. Привилегировани сме не заради това, защото сме нещо специално. Знаете ли, съвсем наскоро една голяма деноминация, няма да ви кажа коя, написа едно писмо, в което писмо се опитаха да ни обидят. Се опитаха да ни кажат, абе вижте, кои са вашите църкви. Вашите църкви са все в крайните квартали, във вашите църкви няма много образовани, много бедни. We are just people that want to come and see what God is doing in your lives. Ние сме тук, за да засвидетелстваме това, което Бог прави във вашия живот. We know He is going to do some greater things. Убеден съм, че Той ще извърши велики неща. And this morning I was thinking about the early church. Тази сутрин си мислех за ранната църква, That in Acts chapter 2 the Bible says they had all things in common. която в Деяния 2 глава се казва, че в нея се случваха всякакви велики неща. The early church did everything together. Ранната църква се събираше заедно и бяха и оперираха заедно. They ate together. Ядаха заедно. And they worshiped together. Хваляха Бога заедно. They went to the temple together. Отиваха в храма заедно. And they served. Light is life. Така че светлината е живот. That light is the representation that God has given unto us is light. И тази светлина е онова, което ни показва, че Господ ни е донесъл живот. You see, God's Spirit began to move upon this earth. Святия Дух започна да се движи над земята. God began a transformation. И Бог започна един процес на трансформация. You see, that's what He does in each person's life. Това е, което Той върши в живота на всеки един от нас. See, my God is a God of transformation. Бог е Бог на трансформация. He takes this sinner. Той взема грешника and He separates him from his sin. И го отделя от грехът. He puts His Spirit upon him. Слага го върху него духът си. And allows him to glorify God. И му позволява да стане обект на прослава на Господа. And to become that lifts up God. И когато стане такъв, той започва да издига Божието. Но Бог започва да променя земята. And in verse 10, а в 10 стих says, and God called the dry land earth. Се казва, че Бог нарече сухата земя земя. And the gathering together of the waters He called sea. А водите, които се бяха събрали на едно място, нарече морета. And God saw that it was good. И Господ видя и каза, че беше добро. See, there's a specific word here. Има специфична дума тук. The word good. Думата добро. Now in the Hebrew that word is tob. На еврейски това е думата тоб. Now tob has a vast meaning. Тоб има една много широка гама от значение. It is opposite of the words tohu and bohu.
Тя е тотално Healing over this изцели, body. Господи, по един съвършен начин сега. That you want Моля that ти, in her Господи, body да се today. прославиш живота й Твой. God, let the blood pressure go down. Нека това кръвно се оправи, Let Господи. any sickness be И gone. всякакви болести да изчезнат. God, let her be able to walk upright Моля, with no Господи, че да problem. изцелиш главата й. Amen. В името на Исус. Amen. Амин. Thank you, Jesus. Амин. Бог да те благослови, сестра. What's her daughter's name? Как се казва дъщеря ти? Петренка. Петрана. Petrana? Да. We have seen the Lord open Виждали сме Бог как отваря толкова много up the утроби. wombs of many people, many women. Много, много жени. Той специално за мен е правил големи чудеса. He has Вярвам done в a lot дъното of на miracles душата in си my на life. това Бог. Petrana. Петрана. Да. Father, right now as we pray, we believe that you're going to visit Petrana. Ти ще посетиш And then, Петрана. Lord, that there'll be a season where she bears a И child. вярваме, Господи, че тя ще роди дете. We ask you to do this because you're the one who opens up Моля the те, barren защото places. ти си той, който отваряш. You're the one that gives the fruit of the body. Ти си той, който може да извършиш това. For this we give you the И praise. затова чу. And heal the sick. Lord, as you send us today, Lord, you send us also from the right. Моля ти, Let the benefit of our sister today, everything she needs in her body. Lord, we no longer need to look at word. Father, we pray today and believe in Jesus' name. моля ти, Господи, Stretch out and touch ти, the Господи, да покажеш the hand of Jesus Christ. That Jesus, that the family will see miraculous power. Yeah, she has anemia. Blood, Father, right now, oh Lord God, let the blood get the iron she gets. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vitamins and needs for this child. May the mother not be weak. May she not be fearful of this. God, may she not be apprehensive when she approaches the time of delivery. But Father, right now, God, throughout her body, throughout the blood that is in her bloodstream, may her heart pump blood and may God be full. Great assistant. Как става това? What else? That's it. Улис нямаш. Имам. You got one of each of these? Yeah, noodle. And one of these. Okay, and hold on. Let's create some order. Here. Let's create this order. Просто трябва. Служете я за хартета. Да. Много приближаващо е. Или това. Как се прави? Един да правим май само. Hold on, hold on.